Лекоатлетически крос в чест на 40 годишнината на Югозападният университет Неофит Рилски се проведе на трасето по пресечена местност около учебен корпус 1. С старт и финал пред централният вход на учебния корпус. Право на участие имаха всички студенти, преподаватели и служители на Югозападният университет. Идеята ни е обиколката на територията на Югозападния университет, едно пресечено трасе, да стане след години и международно състезание. Организатори бяха Факултета по обществено здраве и спорт, както и Катедра спорт. Включиха се и Студентският съвет на Югозападният университет Неофит Рилски.